Продължаваме с още проекти от Варна. Ученици от средно училище Гео Милев посрещнаха свои връстници от Италия, Полша и Испания, за да продължат работата си по проекта, свързан с човешките права и отговорности. Как на практика изглеждат различните страни на проблеми, свързани с тях, децата видяха при посещенията си в окръжния съд в града и във Варненския свободен университет. Друг акцент в работата им бяха фалшивите новини и тяхното разпознаване. Във Варненския свободен университет вниманието на международната група веднага се раздвои между криминалистичната лаборатория и телевизионното студио. И на двете места обаче целта беше една – провокиране на критичното мислене. На тази тема с тях говори и Тансу Усман, студентка по право, но и предприемач с дипломи по данъчно право и административно управление от университета в Кьолн. Според нея, основното предизвикателство пред младите е непознатата досега динамика на живота. Смятам, че децата имат достъп до много повече информация в сравнение с преди, но пък това не ги прави задължително по-подготвени, напротив, дори може да ги направи по-объркани в някои ситуации. Тоест, критичното мислене е идеята тук, нали, да се подстрекава в тях така една критичност към информацията, която получават и да търсят всъщност правилната такава. Затова и част от проекта са предизвикателствата на фалшивите новини. Гимназистите вече са наясно кой защо се опитва да ги подвежда чрез тях. Фалшивата новина съдържа лъжлива информация. Хората я разпространяват, за да предизвикат сензация или за да изплашат някого. Фалшива новина за опасна ситуация може да предизвика паника, да накара хората да направят нещо неправилно. Особено опасно е, когато тя идва от място, което изглежда сигурно. Мисля, че това е голям проблем. Ние постоянно ползваме интернет, така че постоянно се сблъскваме с фалшиви новини и не е лесно да ги разпознаем веднага. Фалшивите новини са публикувани от хора, които искат да спечелят пари или да разпространят неверни съобщения. Мисля, че те са наистина опасни, защото могат да променят перспективата на обсъжданата тема. Ако хората им повярват, това може да причини неприятности, особено ако темата е наистина важна, като войната. Има много фалшиви новини и наистина е трудно да ги разпознаем. Всеки може да изрази мнение, а аз не знам дали то е реално или не. Тоест, трябва да проверявам всеки път дали е базирано на реални факти. Но имаме интернет, можем да проверим за снимки или кадри, а също профила на човек, който споделя. Поне за мен това е лесно. Фалшивите новини са наистина опасни, тъй като могат да навредят на човешкия живот, тъй като тези времена много от хората се влияят от медиите, четат всичко, което могат да видят и вярват на всичко, което могат да чуят. Семейството и училището могат да помогнат с един много важен съвет към младите. Да се насочат към правилната информация и да я търсят. Но най-важно според мен е именно това, да се създаде това мислене в тях, да търсят информация от множество източници и така да се ориентират в обществото сами. Участниците в проекта оценяват като най-важна в него възможността да общуват помежду си. За университета гостуването има част от важно и постоянно сътрудничество. Това знание, което има в университета, този ресурс, който ние имаме, научен изследователски ресурс, който може да бъде споделен с учениците на различна степен на образованието, ми е изключително важен. И той е важен и за училищата, и за нашия университет, както вярвам, и за другите университети в България. Показваме им какво добро място е университета. Убеждаваме ги в това колко е важно да бъдеш образован човек. И как образованието и подготовката, започвайки от средното училище, минавайки през университета, може да допренесе и за собственото им професионално развитие, но и все пак и голямата цел будителска за това да бъдат едни достойни българи.